Ще управлявам като американски президент, не като демократ. Нека тази свирепа ера на демонизиране в Америка да приключи тук и сега. Триумфът на битката за душата на нацията на Джо Байден. Белия дом ще има своя нов стопанин, но пътя към овалния кабинет не беше никак лесен. Не съм тук, за да обявя победа, но съм тук, за да кажа, че когато броенето приключи, вярваме, че ние ще бъдем победители. Ще спечелим тези избори много лесно. Но ще има много съдебни дела, защото няма да позволим някой да открадне изборите по този начин. Изборна нощ, която се превърна в изборна седмица. Кой ще бъде 46-тия президент на Съединените щати? Въпрос, който светът очакваше да получи свой отговор след вота на 3 ноември. Но за разлика от предходните два пъти, когато победата на Тръмп през 2016-та беше факт малко след 8.30 часа, а на Обама през 2012-та още в 6 сутринта. Този път ключовата дума беше търпение. COVID-19 изцяло промени изборите тази година. И стигаме до този парадокс. Въпреки по-трудното гласуване, да имаме рекордна избирателна активност. Над 100 милиона гласували предварително. Гласове по пощата, които в някои щати, като Пенсилвания, ще приемат повече от седмица след изборния ден. Прецизно броене, в което, както стана ясно в Джорджия, всеки глас ще бъде от значение, а понякога ще се налага и повторно преброяване. В Невада избирателната комисия беше обвинена, че е спряла да брои гласове. Твърдение, което се оказа абсолютно невярно, но пък очакването ще бъде дълго. Сигурен съм, че колегите от избирателните комисии в цялата страна ще ме подкрепят в това, което ще ви кажа. Не е важно колко бързо броим гласовете. Важно е да го правим правилно. Няма нищо по-важно от това да подходим сериозно и отговорно към задачата си, защото всеки щат може да се окаже решаващ за това, кой ще бъде новият президент. Причината за рекордния брой гласове по пощата е COVID-19. Но докато в месеците преди изборите, Доналд Тръмп отново и отново твърдеше, че гласуването по пощата е предпоставка за манипулации, то Джо Байден призова своите последователи да се спрат на този по-безопасен начин да упражнят правото си на глас. Подходът на двамата кандидати спрямо пандемията се превърна в основна разделителна линия и повод за взаимни обвинения между Тръмп и Байден. Американците показаха, че ако изобщо имат мнение относно начина на овладяване на пандемията, то той е твърдо против подхода на президента Тръмп. Всеки, който приема темата за COVID-19 като истински важна, подкрепя Джо Байден на тези избори. А тези, за които вирусът не е от значение, са по-скоро симпатизанти на Тръмп. Причината за рекордния брой гласували по пощата е най-вече страхът на хората. Американците се страхуват от вируса и пандемията изцяло беляза тези президентски избори. Пандемията накара хората да потърсят промяна, включително промяна във властта. Желанието за промяна се видя и на картата на Съединените щати. В първите часове след затварянето на секциите на 3 ноември, Тръмп спечели ключови щати, като Флорида, Тексас и дори Охайо, предвестникът на изхода от надпреварата. Но в последствие гласовете по пощата започнаха постепенно да заменят червения цвят на републиканците върху картата с синьо за победа на демократите. В типичния си стил президентът милиардер не остана равнодушен към случващото се. Искам да уведомя гражданите за нашите усилия да защитим честността на тези толкова важни избори. Ако броите легитимните гласове, ние печелим с лекота. Ако броите фалшивите, очевидно някой се опитва да ни открадне изборите. Знаем, че има напрежение. След тежки избори като сегашните, това е нормално. Но трябва да не забравяме, че е важно да останем спокойни и търпеливи. Нека нещата се подредят и нека преброим всички гласове.
Поразителна е степента, в която Доналд Тръмп беше и е критичен към самия изборен процес. Обикновено не виждате политици, които преди изборите казват, че системата е хронично корумпирана и не работи. Това е наистина необичайна ситуация и малко притеснителна. Стигна се до абсурдни ситуации, като тази три от най-големите телевизии отвъд океана – ABC, NBC и CBS – да спрат излъчването на едно от изказванията на Тръмп с аргумент, че разпространява неверни твърдения. Не му останаха длъжни от Twitter, които системно маркират постовете му като потенциално подвеждащи. На служителите на любимата му Fox News беше забранено да наричат Джо Байден избрания за президент. А CNN вече почти ежедневно публикува проверка на речите на президента. Дали са факт или измислица? Изборите се решават от гласовете на хората, не от това какво казва даден политик. Дори този политик да е президентът. Да се възползваш от поста, който вземаш и просто да кажеш аз печелих, е нещо, което диктаторите правят, а не демократично избраните президенти. В момента не се случва нищо необичайно, просто се броят гласове. И още един парадокс. Независимо кой печели народния вот, решението кой да бъде президент все така е в ръцете на 538 електори, представители на всеки щат. А колкото и да се засилват призивите за промяна на избирателната система, за сега шансовете за това са малки и ключът към Белия дом продължава да се крие в магическото число 270. Въпросът се политизира изцяло. От една страна е лесно да накараш хората да поискат промяна на системата, но пък това затруднява събирането на квалифицирано мнозинство, което е необходимо за промяна на американската конституция. Всеизвестно е колко трудно е тя да бъде променяна. Риториката на Тръмп накара американците да си припомнят предишни президентски избори и най-вече да си припомнят как се губи с достоинство. American people have spoken. And they have spoken clearly. A little while ago, I had the honor of calling Senator Barack Obama to congratulate him. Please. To congratulate him on being elected the next president of the country that we both love. I promised you 4 years ago that I would never lie to you. So I can't stand here tonight and say it doesn't hurt. People have spoken, and we respect the majesty of the democratic system. I just called Governor Clinton over in Little Rock and offered my congratulations. He did run a strong campaign. I wish him well in the White House. This is a fraud. Това е измама. Мамят американското общество. Това е срам за страната ни. Канахме се да спечелим тези избори. Спечелихме тези избори. Спечелихме ги. Искаме законът да бъде приложен. Ще се обърнем към Върховния съд. Искаме броенето на гласове да спре. В рамките на тези избори обаче, измами не бяха докладвани. А макар и от щаба на Тръмп да се заведоха над 150 съдебни дела, едно по едно съдилищата отхвърляха исковете за спиране на броенето на гласове в даден щат. Хиляди американци излязоха на протести под мотото «Пребройте всеки глас». Но имаше и противници на тази идея. Група въоръжени крайно десни, привърженици на Доналд Тръмп, които се опитаха да нахуят в помещения, в които се броят гласове. Други отправяха молитви за неговата победа. Въпросът е дали ще има мирно предаване на властта. То е било в основата на американската демокрация през последните 200 години и ако сега президентът откаже да се оттегли от поста, дори когато е загубил изборите, създава предпоставка за огромна дестабилизация, за удар срещу демокрацията. По кой път ще поемат Съединените щати? Решението ще бъде на 46-тия президент. Хората виждат какво се случва в страната. Една голяма измама. Опит за подмяна на вота. Е, ние няма да го позволим. Може и да не сме единодушни по всички въпроси, но мисля, че всички ще се съгласим с едно. Трябва да опитаме поне да бъдем цивилизовани един към друг и да оставим гнева зад гърба си. Време е да се обединим и да излекуваме раните си. Няма да е лесно, но трябва да опитаме. We have to try.